Здравейте, фенове на Cracked Gameplay. Аз съм Ес, а това е Minecraft оцеляването втори епизод. Ето какво направих, докато не снимах. Просто да направих малко къщата. Както бях обещал в предишния епизод, в този ще си направим малка градинка за пшеница. И общо взето това ще правим така, само си взема айрон. Скрафна една кофа, само бачка, да. Добре. Обаче трябваше да скрафна нещо друго. Да, готови сме. Само да ма тия букуци. Добре. Току-що гръмнаха два крипъра и тук малко събориха. И отдолу пак беше гръмнал един друг и направо какво да говоря. Така, добре. Всъщност си крафна една лопата. Малко по-бързо остава копаенето. Така, мисля градината да я направя. Ей, тук. Като цяло епизодът няма да е кой знае колко забавен, просто една нормална градина. Нито редстоун, нито глупости, просто нормална градинка. Надявам се първият ни клип да ви е харесал. Ще има още много. Те първо започваме. Да, то като цяло крипъра гръмна. Тук и аз докато запълвах, защото беше всичко на дупки. Като цяло бях изравнил терена. Ей, сега тук само да запълня. Както казах, къщата не е голяма, нормална малка къщурка. Добре, начин. Аз имам една идея, и това да го направя и така. Значи това ще го изчистя. Сега ще видите. Айде, тук примерно ще е градината. Така. Вижте сега как ще го направим. Само да видя стълбички. Стълбички нямам. Ох. Не, те бяха ли тук? Окей. Ако питате мен, въобще не съм са. Ай, стига де. Въобще не съм се развил, както виждате. Така, тук ще е дупката. Няма да е въобще никаква градинка, просто много малка. То ще е нещо. Колкото да има кодаям, като ни трепа. Крави, такива работи. Сами видяхте колко бързо се получи всичко. Ето, сега ще взема малко вода. О, сега ще се стъмни леве. Да. Фермичка. Като цяло това мислех да правя. Не знам защо стана толкова бързо.
Преди съм направил по-бавно. Сега ще забия тук. Две такива. Да, сега ще направя оградки. Може би. Дам. Може да се абонирате за нас в YouTube, да харесате страницата ни. Познайте къде? В Facebook. Ако искате ни добавете в Skype. Както знаете, сме нови. Скоро и колегата ще снима. Но в момента го няма и затова съм аз снимам. И той е готин. Той ще снима сигурно на CS Classic, мисля, че. И да, всичко с времето си. Това беше първият епизод. Скучен, бърз. Добре, не е толкова скучен, колкото първия, но все пак. Да, за следващия епизод мога да събера малко такова. Ей тук, примерно, ще си направим ферма за крави. Мале! Бегам. Ох, учим. Добре, както и да е. Вид. Добре. Това беше от Cracked Gameplay. Дано сме били... Дано сме ви харесали. Абонирайте се за нас в YouTube. Харесайте страницата ни в Facebook. Добавете ни Skype. Може да гледате клипа в YouTube и в VBOX. Това беше от нас. Чао!